В новините. Сега отиваме бързо към Антон Чавдаров. От него ще разберем още за трафика, който се очаква днес. Засилен трафик в последния празничен ден. Очаква се наистина много хора да се върнат на място и в София. Каква е организацията на движението? Тони, здравей! Христос воскрес и честит празник! Воистина воскресе, здравейте! Аз се намирам на изхода от Банско, защото тук се очаква да е една от горещите точки през целия ден, защото хиляди са тези, които избраха Банско, Добринище, Гоце Делчев, Огняново, Ковачевица и още много, разбира се, други малки курорти, за да изкарат великденските празници. Трафикът вече върви и влиза в графата интензивен, натоварен, колкото и широка да е тази графа. Със сигурност обаче най-натоварената точка ще бъде малко по-напред от мястото, на което се намираме, а именно пътен възел Симитли, там където пътуващите от тук ще се съберат с пътуващите от Гърция и тогава вече вероятността от тапи на пътен възел Симитли са много сериозни. Само припомням, че преди дни, когато трафикът беше в обратна посока на излизане от столицата, в Кресненското дефиле се запуши почти изцяло и автомобилите трябваше да чакат наистина с часове, за да го преминат. Подобна картина очакваме и днес. Пътни полицаи със сигурност ще контролират движението, така че да въдворят някакъв ред. Ще се използва със сигурност и стария път между Симитли и Благоевград, който често поема част от трафика. Денят е особен и хората ще тръгнат и малко по-късно на път, защото тук много празници предвид днешния Гергьов ден има. Такъв има и в Добринище. Много туристите са там и леко отлагат пътуването си за по-късно през деня. Но ето какво казаха тези, на които днес им предстои да пътуват. Очаквам да има, затова ще тръгнем малко по-раничко, за да няма прекалено много. Предвидила си го? Еми, предвидено е, затова тръгваме по-рано. Иначе после? Ами след това предполагам, че ще бъде много задръстване предвид и ремонтите, които има по пътя. Надяваме се да е по-добре сега. И не очакваме трафик толкова рано, зато и тръгнахме по-раничко. Днес не знаю, сега ще видим. Малко бяха по-много хора камечки там горе, садигаха в Белица. Да. Не, утре пътуваме. Ние сме предвидели, че днес има празник. До вечера сме тук, утре пътуваме. Ние очакваме да е доста натоварено. И прибирането да ни бъде по-бавничко от обикновеното. Добре ще се пътува. Важното е, че сме сити. О, аз съм много натоварено. Смятам да играя целия ден и утре рано-рано ще се измъкна от Добринище, така че утре съм на линия. Ние ще тръгваме още днеска. Ми бавно и спокойно. Надявам се да стигнем до София. Нека без проблеми. Пътуват с празника в душите си, да не бързаме, да сме усмихнати, да сме щастливи. Няма за къде да бързаме. Май месец е прекрасен. И други години пак да се срещаме тук.